Що там останало нещо? Я бъде да виж какво е. Я, прочети какво пише. Марти! Я, ма вие, чакайте, прочети го цялото де. От Вуйчо Коко за Марти. Какво ли е донесъл Вуйчо Сега Коко? ми PlayStation. Полека! Вуйчо Коко за Марти. Дали PlayStation да е минало? И аз ви викам. Я виж, баба. И ти да викаш. Мале, яш. Ако е минал да вземе... Да, но не е PlayStation. Набутвам го. Мале, я да видим, ба. Да, бе. О, игрички! И PlayStation! Егна. Ще играем днеска! Я кажи нещо на Вуйчо тука. Мерси, Вуйчо! Обичам те много! Дайте! Хайде да играем на PlayStation! Ама той трябва